500 бара налягане за професионално измиване без тежки препарати. Бензинова водостройка от Аксбол. Лека и подвижна. Изградена изцяло от неръждаема стомана и оборудвана с бензинов двигател с мощност 21 конски сили и резервоар от 14 литра. Достига дебит от 17 литра в минута и налягане до 500 бара. Снабдена с удобна стойка за пистолет, бърза връзка за присъединяване на вода, филтър за твърди частици на засмукващата страна, автоматично придържаща се макара за маркуч с дължина до 18 метра, предпазно преливен клапан и регулатор на налягането. Разполага с теглиш за преместване и спирачка за допълнителна сигурност. Създадена за тежка и продължителна работа. Оборудвана с две миещи глави. Дюза за водно бластиране с кварцов пясък, подходяща за мокро пясъкостроене, без разпрашеване, премахване на корозия и ръжда от всякакви повърхности. Подготовка на повърхности преди боячисване. Ротационна дюза за екстремно измиване. Удобна за почистване на кораби и морски съоръжения. Отстраняване на тежки промишлени намърсявания. Измиване на резервоари и възможност за измиване на IBS контейнери. Пести време, средства и усилия. Без търкане, без нужда от електричество и без нужда от тежки химически препарати. Решени за професионални нужди на цена от 10 200 лева без ДДС. Тъкнете линка и посетете сайта.